И така, много специален поздрав, лично и категорично за тъй наречения Гошо Лехарския, като поздравява лично и категорично своя кръстник Илия и своята кръстница Степка, също така за цялото им семейство, най-вече за малкия Илия, като му пожелая да е жив и здрав, много щастлив и да стане нещо повече от дядо си. Също така и за всички негови приятели от Фейсбук. Слушай, оригинално поздрава! Стас купонът започва от тебе. Айде Гошо да се прави и мармана. За мен не е проблем, паля си душата нощ и ден. Стига, бейби, ти да си добре. С купонът започва от тебе. Айде всички да се прави мармалат. За мен не е проблем, паля си душата нощ и ден. Айде всички ние да сме добре. Айде всички заедно. Зенгар, зенгар, зенгар лаке. Зенгар, зенгар, зенгар я. Зенгар, зенгар, зенгар лаке. Зенгар, зенгар, зенгар я. Kiss me baby, I never baby. Canım, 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 canım aşkım. Kiss me baby, I never baby. Canım, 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 canım aşkım. Специално за Гошо Лехарския и много специално за малкия Илия оригинално. Стас купонът започва от тебе. Айде Илия да се прави и мармалат. За нас не е проблем, палят си душата нощ и ден. Стига, бейби, ти да си добре. Айде всички в купона да похарчим 2-3 бомна. Що се спене, няма страшно, зарадил съм Гошо яко брашно. Айде всички заедно. Зенгар, зенгар, зенгар лаке. Зенгар, зенгар, зенгар я. Зенгар, зенгар, зенгар лаке. Зенгар, зенгар, зенгар я. Aman, aman, специално за Гошо Лехарския и за малкия Илия. И Хелена, и Хелена, Хелена, парeze moda gelen. И Хелена, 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 парeze moda gelen. Ay neme Gosho, o barbaleya, o zorlaleya, yaşama Ilya,
Zıngır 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 lake, zıngır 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 ya. Yaşı kuşu, yaşı iri ya. O barbale, o fazele.